Are you live? Welcome to the live. Добре, за какво си говорихме миналия път? Миналия път си говорихме за по-скоро за такива функции, не по-скоро ситуации, в които да се използват. Да, по-скоро ситуации, в които да се ползват. Добре, дай да направим така. Сега ще видим кой ще от първите вюри, нали, като се появят хората и да направим, аз ти предлагам днес, да направим стъпка по стъпка, ще отворим кутията, ще извадим това, кажи го, ще извадим кабел, ще извадим аутентикейшн кода, ще минем през целия процес и едно по едно да ги покажем всичките работи. Защото миналия път само обсъждахме ситуации как да се ползват, кога да се ползват, някои от функциите. Да. Ако искаш днес, можем и да минем, само да си взема телефон, можем да минем и през основните функции да ги покажем как работят. Какво ще кажеш? Ще ги покажем. Добре, само да си грабим телефона и започваме. Ще отворим апликацията. Добре. Коя функция? Каква е? Добре, да започнем от началото тогава. Кутията. Отваряме кутията. И сега, в кутията няма очила, тъй като вече са на главата. Тази си е моята кутия, моите очила. Ето го кълъвчето, което е доста хубаво. Така, добре. Ето ги очилата, както всички знаят вече, моите са с диоптър, смених си диоптъра в Оптика Ефект София. Така, това е, може би, най-важното нещо за началото. Това са инструкциите. Значи, инструкциите за използване на приложението и на очилата ги има в сайта. Да. Има ги долу в утре, пише си ръководство за използване, така че има ги на български. И как се инсталира приложението, точно така, стъпка по стъпка, какво трябва да се направи. Всяка поръчка изпращаме thank you note, едно благодаря, на което има линковете към упътването на български. Така, да. Значи тук има два кода. Единият QR код е за откъде да си изтеглите приложението. Реално не е ви нужен, можете да отидете в Google Play Store или в Apple Store, зависи кой телефон използвате, и да потърсите апликацията, която се нарича EarDance. Ето, ще ви покажа тук. EarDance се нарича. И EarDance апликацията е за тези очила. Така, този код е за свалянето й. След това този код отзад е за автентикирането. Много е важно това да го подчертая, че с този код, когато се автентикира, апликацията работи само на този телефон. Не можете да използвате вие, брат ви, сестра ви, стринка ви, пеше болта от метковец, сестринския син, 10 човека да използват един чип очила. Може да си предавате телефона, разбира се, но няма как да свалите апликацията да ползвате много хора. Така. Това е положението. Така са го измислили производителите, то това не зависи от нас. Сега, ако случайно си чупите телефона, смените си телефона или нещо този сорт, искате да ползвате апликацията на друг телефон, няма никакъв проблем, изпращате ни снимка на кода, ние го изпращаме на производителя, те го рестартират и всички са доволни. Добре, някакви въпроси до тук има ли? Виж как се получава, защото миналия път е имало коментари и сме ги пропускали, така че следи за коментари, моля ти се, ето ги тук ще се появят. Така, добре, с две думи. Сложили сме си очилата, стартирали сме ги. Те имат с Bluetooth на телефона. На телефона сме си активирали Bluetooth и след това, ето, нека да го направим нагледно. Правим така, чак. Хоп. Power off. Аз току-що ги изключих, сега ще ги включа наново. Значи от двете страни на очилата има сензори и малко тук отивам като на Джеймс Бонд. Като ги задържиш, казва Pairing, Power on и едно свети тук едно синичко. Така, с Bluetooth си ги намирам очилата на телефона. Ето ги. Супер. И след като вече има приложението автентикирано, свързали сме с Bluetooth телефона и очилата, реално вече може да използваме приложението. Да. Така. Нека да отворим и самото приложение. Ти имаш някакви размисли и страсти до този етап? Може би човек... Не. Но просто трябва да се направи регистрация, трябва да се направи акаунт. За приложението имаш предвид? За самото приложение, да. Да, това е така. За да се ползват очилата, трябва да се направи акаунт, да се автентикира и да. И да се прати имейл код.
че Не, има код беше от другите очила. Добре. Да не издаваме тайни. Има и други очила, които ще бъдат много по-интересни, тъй като имат функцията да имат камера, но там е друго. Нека да не бъркаме, драгите зрители. Добре. За другите очила, които ще бъдат с камерата, ще направим лайв, може би другата или по-друга седмица. Тъй като фабриката малко в момента изпитват затруднения да смогнат на световния демант, по-скоро световните нужди за такъв вид очила. Добре, отваряме приложението. Eardance, отваряме приложението и това е горе-долу, което се вижда. Вижда, че сме свързани, тези очила са свързани вече с това и функциите са следните. Нека да ще направим всички функции една след друга. Айде да минем през функциите. Добре. Значи, първата функция, която е най-отгоре, ето я, е AI асистент. Какво означава AI асистент? Натискате на него. Разбира се, тук отгоре имате опция на какъв език да бъде AI асистент. Може да бъде на български, на английски, на какъвто език си говорите. Повечето хора, предполагам, ще го ползват на български. Така че, ето, избирате си горе езика и кликате и му задавате въпроси. Например, какво ще бъде времето в Гуанчжоу, Китай, април месец. И ето го в реално време. И разбира се, звукът излиза при мен през слушалките, аз сега го чувам какво ми говори, но реално в реално време ви показвам какво казва. И ако искам, мога да го спра. Значи фактически можете да си говорите, и това може да го, като е hands-free, може да го правите докато шофирате, може да го правите и по време на работа, докато си работите на лаптоп, да го натиснете, да зададете въпрос, той да ви отговори и вие оттам да си улесните работата. Така, тъй като до сега ние наистина, докато направили видеа за профил, за TikTok, повече сме наблягали на функциите за превода. Но AI асистентът си е доста полезна функция. Какво мислиш ти по този въпрос, докато аз пият моят чай? Не, AI асистентът си е супер полезен и би бил полезен в много ситуации. Особено на работа. Или по време на... Най-хубавото е, че ти говори в... Каквото и да го попиташ, той ти говори в слушалките. Точно така. Представи си примерно на онлайн интервю. Да. Онлайн интервю ти задава отсреща този, който ще няма на работа, ти задава някакъв въпрос, на който не знаеш отговора. И ти натискаш приложението и казваш: какъв хубав въпрос! Аз задаваш въпроса, аз асистентът ти го казвам в ушите и отговаряш. Включително може да слуша и директно човека, който да задава. Може, но по-скоро е добре само за въпросите. Но да, има интересни приложения на това нещо. Моля ви, не го използвате, ученици, моля ви, не го използвате, за да си подберете оценките в училище. Моля ви, това е неморално употреба на този хардвер. Добре, функция 2. Функция 2 е, ето е тук отгоре, свободен разговор. Свободният разговор, както и миналия път казахме, е най-употребяваната такава функция на приложението и на очилата. Тъй като свободен разговор означава двама човека да седят и си говорят лице в лице, очи в очи. Ти знаеш, че има страшно очи. Добре. Свободният разговор е супер, даже това е функцията, която и самите производители препоръчват да се използва най-много. Значи аз лично... Другите са по-скоро второстепенни според тях, въпреки че зависи всеки от какво има нужда. Когато бях на изложението в Китай, в Гуанчжоу, и за първи път тогава видяхме очилата и след това ги взех и ги тествам в хотела там с тези, които са на рецепцията и на вратата. И самите китайци бяха изненадани от технологиите и викат: вие от България донесли тази технология? Викам: да, ние от България. Глупости, да, купихме и от тук. Но наистина на мен лично много ми помогна, защото английски, аз знам и английски, знам и испански, мога да се оправя да си изкарам бой и на руски, но като отидеш в държава като Китай или Виетнам или Камбоджа, Япония и така нататък, и когато някой не говори английски или някой език, който знаеш, езиковото бреме е брутално. Така, добре, и ще го покажем само как работи набързо. Добре. С две думи. Натискаш бутончето, нека да си изтрия предишните разговори. Така, изтри всички, изтриване. Така. И много е важно да се избере кои езици да превежда. Ето в случая ще избере български и английски. Нали? Mm-hmm. И ще да го демонстрираме нагледно. Сега, пак, звукът
звукът на превода реално, тя говори английски, а ти говори английски, аз ще говоря български. Звукът реално се чува аз го чувам тук в очилата, през говорителите, а събеседника чете от тук. На екрана. Добре, аз съм български, ти си английски. Окей, давай. Добър ден! Здравей, как се казваш? Hi, hello, my name is Nadia. А ти can you read first? Добре, нека да... Добре. Не, да го пусна, аз ще знам просто български и ти като го прочетеш, отговори на английски. По-добре да го покажем на хората да видят Да, какво се казва. добре, ето. Ние лесно ще си слушаме. Ето така. Добре. Къде се намира най-близкият магазин за хранителни продукти? The closest one... Okay. The closest shop is a couple of streets away. Ето, директно ми го превежда в шарките на мен. Директно. Добре, мисля, че това е достатъчно за тази демонстрация, но да, само трябва може би съвсем леко да си увелича звука. Ето така. Идеята е, че излизат и двата езика и излизат едновременно, нали? Докато се говори, излиза едновременно. И събеседникът чете на приложението, вие като не говорите други език, го чувате през слушалките. Да. И готово. Това е много лесна функция и много добре работи. Така, следващата функция. Сега, това пак е функция за превод. Нека да изтриме. И пак трябва да изберем нужните езици. Ето тук ще направим. Айде да направим английски и испански. Не говориш испански. Claro que sí, ¿cómo que no? ¿Cómo que sí? Sí, hablas. Добре, ти ако си на испански, аз съм на английски, примерно. Само, че тук разговорът не минава през автоматично устройство да слуша кой какъв език говори, а трябва буквално да натиснеш отдолу, всеки като иска да говори, трябва да натисне. Да. Така че аз тази функция лично не бих използвал при положение, че има свободен разговор. Да. Така че няма да я показвам по-натам, свободен разговор до сега печели. Сега, гласови бележки, всичко е ясно. Превод на снимка. Ето. Имаме нещо, което може да преведем. Ето това тук е на английски, ще тестваме на него. Да. С две думи. Имаме превод на снимка. Натискаме превод на снимка. Така. Взимаме. Тук имаме текст на английски. Взимаме го. И превеждаме автоматично на български. Штрак. И сега устройството сканира текста, който сме снимали. И го превежда на български. Така, представете, че сте в ресторант и менюто е на италиански, в някой хубав италиански ресторант или в Неапол, или в Бари, или в Милано. Дават ви менюто, всичко. Няма картинки, естествено, защото вие не ходите по такива ресторанти, където само картинки и продават пици и паста. И снимате си менюто, превеждате ви го на български, поръчате си. Също и за такива брошури, които се раздават по туристическите агенции, списания, опътвания, каквото се сетите, което на език, който не разбирате, снимате си го. Че даже това колко ще ни е полезно, ако го имаше, когато сме наемали апартамент и трябва да четеш някакъв договор на друг език, защото да знаеш нали, език, сега в крайна сметка някакъв договор, дали в банката, дали за наем, дали за нещо друго. То пак става, смисъл, може да го вземеш, тогава нямаш чат GPT, нека да си... Ние заминахме да живеем в Испания кога? 2008 година, нали? Така, тогава нямаш чат GPT, Google съществуваше, но пак да вземеш един документ, да го сканираш. Това нямаше и телефони, такива смарт. Нямаше и смарт телефон. Да вземеш документ. Google нямаше и тази функция да превежда снимки. Сега вече ето, става супер лесно. Сега да кажем на хората, че който си поръчи по време на лайфа, взима 20% отстъпка. Да. Сега да го кажем. Да. И първите трима... На първите три мога да подарим и тениска. Да. Но ще покажем тези след малко. Нека да не бързаме. Нека да стоят хората. Ето. Сега не знам дали ще чете добре. Ето. Лак 20. Може да е обратно. Но чакайте, това не е всичко. Лайв 20. Добре. 20% от 80 евро са 16 евро. 16 евро, това означава, че очилата ще стъпат на 64 евро с безплатна доставка за България. Да. И тениска. На стойност колко? 49 лева ли беше тениска? 25 евро тениската. Да. Дай да покажем. Дай на тениска да покажем. Тениската е тематична. Пише Крум и страшни. И отвътре пише, като не искаш
който не иска мира, като не искаш мира, да се секира. И са много хубави от нашите партньори от 681wear.com. Можете да отидете там да разгледате всички снимки. Така, значи кодът е валиден само до края на лайфа. Нали? Да. Спира лайфа, спира кода. Така че който иска 20% да се възползва на сайта сега. Да продължим с функциите. Добре. Коя функция показваме след това? Аз искам да покажа любимата ми функция. Моите аудио и видео превод. На мен това е любимата функция. Моята е едновременен превод. Добре, в едновременния превод, Кажи ми, очила. той, според мен, като са превели приложението на български, едновременен превод не обяснява точно какво се случва. Да. По-скоро едновременен превод пише, но тази функция трябва да се използва, ако, да кажем, гледаш филм на друг език или си на лекция. Ако си на лекция Да. и ти, буквално човекът ти говори отсреща и ти седиш и го виждаш. Браво, когато не трябва ти да отговаряш. Да. А само да слушаш нещо, което на чуж език искаш да го разбереш. Точно така. Значи ако си на бизнес презентация, ако си на среща, нещо от този род, тогава тази функция се използва. Да. И ще да я покажем. Покажи на моя телефон. Айде, ето. Едновременно. Тук сме говорили гръцки с някого. Да, много добре срещам с кой. Добре. И да ще говори. Значи, пак ми го превежда. Пак го чувам тук как ми го превежда, разбираш ли? Да. Добре. Искаш ли? Къде се намира микрофон? Дали ако увеличим до край? Увеличим до край. И микрофона къде се намира? Горе ли микрофона? Май да. Я служи очила така и доближи до микрофона. Добре. Ще направим на български. Чакай да го сменим. Кажем от английски. Ето от английски да превежда на български. И натискаме. Hey, how are you doing? Nice to meet you. I would like to ask how to get to the stadium. I am in town for a couple of days to check out the new players in the academy. Значи, ето го превода. Искал да попитам как да стигна до стадиона. В града съм за няколко дни, за да видя новите играчи в академия. Чува ли си добре? Ти чуваш ли? Аз го чувам. Аз го чувам. Да. Значи, с две думи, Нова да се е чул. човек или по-скоро друга страна, като се говори, а вие не трябва да отговаряте, това е функцията. Да. Написали са го едновременен превод, а реално не е едновременен превод, по-скоро е... Реално е, да. Да слушане е без говорене. Супер. Добре, на мен ето сега достигнахме до моята любима функция, която се нарича аудио и видео превод. Така, на аудио и видео превод, ето избрали сме аудио и видео превод, пак се избират кои да са езиците, български и английски са в случая избраните, и избират дали да бъде видео обаждане или гласово обаждане. Това е. Гласово обаждане, по-скоро когато говорите с някого, който не познавате, да кажем, обаждате на ресторант да направите резервация или се обаждате до някоя фирма да вземете кола под наем или нещо от този род. Докато видеото, разбира се, ще е доста по-подходящо с хора, които са така, нямате бизнес отношения. Или може да имате романтични отношения, откъде знам. Да, ако сте single lady и някой дубайски шейх се е влюбил в вас, иска да ви говори на арабски, вие на български, това е функцията. Или пък продавате кола, която трябва да покажете с камерата. Да, докато говорите. Ако продавате коли, втора употреба, внос от Германия, само на 150 000 км, разбира се. Защо всичките коли вика са на 150 000 км? Така съм се изслужил, вика да ги помня, да не се опърква. Да, пускате видеообаждането. Другият човек, с който разговаряте, може да бъде в друга държава, най-вероятно ще бъде в друга държава. И да кажем, продавате някой румънец, продавате Volkswagen Golf тройка на 150 000 км. Румънец си говори румънски, вие говорите български, гледате се на камерата, показвате му каквото иска да види по колата и вие като говорите български, на неговия телефон му излизат субтитрите на румънски, той говори румънски, вие на вашето устройство виждате превода на български в реално време, както си говорим сега ние, само че отдолу излизат субтитрите. Много е важно да се каже, че другия човек, без значение в коя държава се намира, няма нужда да има нито приложението, нито очила, нито нищо. Точно Просто така. му изпращате един линк, Да. който той трябва да кликне, нали, трябва да си избере неговия език
Клика на линка и му се отваря като Google Meets, може би. Да, като в FaceTime, като Viber разговор, да, всеки видеокол. Един чат. Да, отваря му се. То пак минава през приложението, отваря му се приложението и си говорите. Значи, доста хора го задават този въпрос. Трябва ли другия човек да има очилата, за да си говорите с вас? Не. Значи, когато говорите очи в очи, аз чувам през очилата, събеседника гледа на телефона, когато човекът, с който искам да говоря на друг език, е в друга държава и двамата си гледате на телефоните. Но тази функция аз не знам, защото всеки казва, за какво съм ти учил, Google Translate върши същата работа. Да, ама не. Значи аз не знам с Google Translate дали можеш да направиш видеокол с друга държава. Доколкото знам, не можеш. Сега, ползвали сме ние с теб Google Translate в някои държави, когато сме били много назор, ползвали сме го. Но това не е разговор. По-скоро ти пишеш, той гледа, ти пишеш. И е така. Както и да е. Преминаваме нататък. Друг въпрос, който се задаваше, беше: има ли месечни абонаменти за приложението? Отговорът е не. Категорично не. Абсолютно не. Да, цената е една в момента 80 евро е цената в момента за България с безплатна доставка секунд. Или Live 20% отстъпка по време на лайфа. Това е цената, плащате еднократно и след това имате достъп до приложението, докато притежавате тези очила. Няма месечни такси, защото има други устройства. Нека да го засегнем и този въпрос. Колко струва? Моля се да прави един сърч на моя телефон. Да прави един Google Search за превеждащи устройства. Устройства, които превеждат. Тъй като съществуват, те, разбира се, не са телефони и очилатели, този модел на хардуер и на софтуер, а по-скоро са едни такива отделни устройства, може да са едни такива слушалки, които са виждали сигурно в ООН да използват. Ето това, да отворим първото. Преводач в реално време от тази фирма, няма да изпоменаваме, да не кажеш нещо, да. И те имат 54 езика. Си купи сега, ако обичаш, да видим колко струва. Да видим. 54 езика и струва 489 евро. Само 409 евро е по-скъпо от нашето устройство. И подкрепи една трета от езиците. Нали? Горе-долу влезнете, напишете в Google превеждащи устройства. Ето тук отгоре има едно друго, я да го видим него, от друга фирма. Да, това е малко по-евтино. 389 евро или 760 лева. Така че разгледайте се, аз съм виждал до 1200-1300 лева съм виждал такива устройства, които не са свързани с телефона, а си отделни устройства с слушалки. Мисля, че разликата в цената между това, което предлагаме ние и качеството е огромна. И до сега на пазара такова нещо не е имало. Добре, какви други въпроси имаше, на които не са отговаряли? За цената имаше, дали се плаща, дали имат месечни такси. Имам правили доставки за чужбина. Да, за чужбина правим доставки, но кодът е валиден само за България, защото така работи сайта. Ако сте от чужбина, искате нещо, да пишете налично. Най-добре. Но да, пращаме за чужбина. Пращаме и за чужбина. За чужбина се плаща с карта, не се плаща с наложен платеж, тъй като много хора се съдят, викат, ти ще ще плати, викат, ти ще ни излъжеш. Моята мечта от малък е да излъжи някой за 80 евро за чужбина. Наистина, може би за чужбина плаща с карта, минава през Stripe всичко, не е никакъв проблем. За България, разбира се, е наложен платеж. Тази тема е много интересна за наложен платеж, само в Източна Европа се прави това с наложен платеж. Никъде по света не се прави това. Може би в Африка, не знам. Но в Източна Европа, нали, на Западна Европа и в Америка и нали, в Китай всичко се минава през Alipay. Alipay, аз там докато бях, реално пари да пипна не ми се наложи, въобще по никакъв начин. Всичко минава през Alipay, дали ще плащаш в хотела, дали ще плащаш на бабата, която продава папая на улицата. Всичко минава през Alipay. В ресторантите, дори да не говориш език, през Alipay виждаш менюто, през Alipay си поръчаш и такситата, там диви апликацията. Но връзваш си го с българска карта, аз моята беше с Revolut, никакъв проблем. Добре, какво се случва с коментарите? Има ли коментари, големия въпрос? И къде са те? И защо техничката? Никой не знае. Защо техничката? Добре, влезни тук в това, върни назад и виж дали е имало коментари. Тъй като, има ли някакви въпроси? Ако някой иска да пита нещо, свързано с функционалността, ако нещо, което е свързано с
как работи, нещо ако има неясно. Ако имате дори коментар дали струват прекалено, защото имаше хора, които казаха, че очилата им струват прекалено ефтини. И казаха, те ако са под 500 евро, нали, при апликациите и очилата, ще събират само прах и нищо няма да правят. Помниш ли го, че имаше такива коментари? Да, имаше хора, които им се струваха прекалено ефтини. Цената е такава. Цената, тъй като идва директно от производител, не минават през... не ги визираме дропшипинг, очилата са налични в склад в София. Днес ги поръчваш преди 3 часа, ако си ги поръчал, днес се пращат, утре са при теб. Това е положение. Ние не се занимаваме с дропшипинг, не ги купуваме от AliExpress, от Temu и от такива сайтове. Директно от фабриката. Директно от фабриката имаме контакти с тях, заради това, че имах щастието да посетя Китай. И април месец пак заминавам този път за един месец. И ще намеря още по-интересни AI продукти. За тях ще говорим, може би, следващия път. Добре. Въпроси? Има ли някакви въпроси? Гора от ръце, както казваш учител господин Василев. Да. Гора от ръце. Оглушаващи. Може да има въпроси, ние не ги виждаме. Ние не ги виждаме, така ли? Аз мисля, че това трябва да го изчистиме. Това трябва да го изчистиме, да го видим как се случва реално. Да. И да го регулираме за следващия път. Добре. Аз предлагам още поне половин час хората да могат да се възползват от кода, който е, и да си говорим за някакви наши преживявания. Оставаме очилата. Хората вече, ако има някакви въпроси, отговаряме, иначе... Има някакви въпроси. Да, ето тук. Ето, сега ще пишем така. Жлинг. Пишеме. Хоп. И виждаме, че коментарите не се получават. Просто ги няма. Добре, ако има нещо, питате. Иначе, искам да засегна една различна тема, която е за това... знаеш английски и се оправяш всякъде по света. Тъй като видях такива коментари, имаше няколко. Какво толкова не може да научите един английски? Добре, брат, аз знам английски. Или какъв? Живял съм в Англия 7 години. Английски ми е изключително силен, сънувам на английски, говоря на английски. Повечето работа през ние ми е на английски. Добре. Обаче съм попадал в ситуации и в Европа, нали, в Валенсия, покрай селата, покрай Валенсия, и в Италия съм попадал, в Гърция, байк там, където продава домати на пътя за път да се Халкидики, той не говори английски. Нали? Тук не говорим въобще за Близкия изток и за Далечния изток, нали, там това езикова бариера съществува. Така че, може би опира до типа турист, който си. Ако отидеш в друга държава, примерно отиваш в Турция на All Inclusive, Анталия, влизаш в хотела с 4-те басейна, не излизаш една седмица от басейна, единственото нещо, което си мечтаеш е само да ядеш и да пиеш без пари, но не без пари ти си платил, да видиш колко много да ги вътреш. Всички около теб там, които са стафнали, говорят английски, не ти трябва да знаеш езици. Обаче ако излезеш от там и ако идеш да някакви такива пътешествия си правиш вътре в тази държава, ще се сблъскаш с хора, които не говорят английски. Нали? И това също валидно примерно за Рим или за Париж или за Лондон, където отидеш в големите градове. Ако си само в тези ресторанти, които са така наречените туристически капани, да, които отиват само туристи там, покрай Колозеума или някъде на друго место. И сега няма да хостваме за сега, Стефан. Не знам, защо се така. И менюто ти е само с снимчици и те са научили там да говорят английски, за да ти вземат парите. Няма проблем, нали? Обаче, ако искаш наистина да видиш тази държава, да я опознаеш, да видиш културата на хората и така нататък, мисля, че трябва да си off the beaten path, как се рече, да си малко по-далече от тази пътека, която е направена от други туристи преди тебе и да усетиш културата. Помниш как са се разхождали с теб в Париж от новата арка до старата арка. Са се разхождали пеша и някъде спреш и гледаш тези старите как си играят с топчетата, децата как тичат, там из Люксембургските градини се разхождаш. И усещаш ритъма на един нормален град в Виена. Помниш, че първите 2 дена в Виена не използвахме градски транспорт. Да. А помниш в Севиля, когато скъса хилец? Не, ти го скъса в налага. Да, така. От ходене и от разглеждане. Да. Другия въпрос, от който хората се притесняваха, сега се сеща, беше, че какъв вече е смисъла, нали? И защо хората вече няма да им се налага да учат чужди езици.
Което не е точно така. Сега. Нали? Очилата не заменят знаенето на какъвто и да е език. Добре, дай да помислим това като сценарий. Значи, ако отиваш, аз примерно сега, ако отивам на почивка в Камбоджа, примерно, или в Занзибар, за една седмица, нужно ли е да уча суахили, да отделям место в живота си, да знам 14 фрази на суахили, как да си поръчам, примерно, там картофки и бира на плажа, или е по-добре да използвам нещо. Те ще говорят, предполагам, те в Занзибар говорят английски, но да кажем в Виетнам или така нататък. Нужно ли е всяка държава, която е посещавам, да знам език? Абсолютно не. Сега, ако се преместя да живея в друга държава, примерно отивам да работя. Въпрос, да, това вече е друго. Няма как да живееш в Германия и да не се напънеш да научиш езика, тъй като германците са такива. Те дори да знаят английски, понякога отказват да го говорят. Аз съм бил в такива ситуации. Те го знаят, обаче ще говорят теб на английски, ако сте извън Германия. Докато са в Германия, те са тук си в моята държава, моите правила. Да, ще очакват да говориш техния език. Испанците го имат също това. Същото. Те може да знаят английски и ако сме извън Испания, ще си говорят с тебе на английски. Докато си в Испания, особено по институциите, става да Испания. Така са. Така че трябва да се образяваме с културните и другите ценностни фактори на хората в различни държави. Ако живеете някъде, научете език. Ако пътуваш в някаква екзотична държава за една седмица, нужно е да учиш езика, най-вероятно не. Така е, ако пътуваш, ако те пратят на конференция от работа или пък доброволно отидеш на някаква конференция. Доброволно отиваш на конференция. Нещо, което на теб ти е интересно, но примерно има, да кажем, спикъри от различни езици. Добре, да направим така, да направим един тест. Някой може ли да напише в коментар какъв е кода за 20% отстъпка? Само е така някой да го напише, за да видим къде се появяват тези коментари. Тъй като за сега ние виждаме само хората, че влизат, коментари не виждаме. Кой ще се престраши? Ето, Кирил ще се престраши, отсад ти казвам. Добре, влези през твоя телефон и ще видиш коментари. Така, дай ми пак да погледнем тениската. Дай да отворим една тениска. Чакай. Ето, Live 20. Добре, коментарите работят, всичко наред. Дай да отворим една тениска. Дай ми какъв елка ли е тази? Да, тази елка. 100% тениран памук, произведени къде? В България. В България. Произведени в България. 681 Wear е сайта на тези наши партньори. Направя откъсване. Ето така. Отваряме. Разблинк. Ето, даже има и картонче. Топ. Тази си остава за мен. Тази си остава за мен. Не. Ето. Като нащеш мира, нати секира. Много съм доволен. Мен на тези тениски най-ми харесва тук това на ръкава, което е, че се прибира и с прането и с времето, ние сме имали други, аз имам от тази, която пише България от тебе, те умряха. Да, имам от старите модели и тази. правя 100 пъти, не се разтяга. Топ са. Добре, ето е тениската на Крум. 5 поръчки. Първите 5 поръчки, които са по време на лайфа. Хората, които си ги поръчат, ще свържем с тях да си кажат, или може да си отбележат при поръчването, може да си отбележат в бележката към поръчката, кой размер носят и ще им изпратиме така тениска абсолютно безплатно с всеки чифт чула. Така че ако си поръчаш 5 чифта, ще вземеш 5 тениски. Добре? Да. Въпроси? Някой има ли въпроси? Коментари? Функции? Нещо друго? Има нещо, което не сме обяснили? Да се върнем една стъпка, защото съм сигурен, че доста... Друг въпрос, който съм задавали няколко човека е другите хора дали могат да чуят, ако са около вас, нали, могат ли да чуят какво излиза от слушалките. И отговор е и да, и не. Отговор зависи колко зависи колко са усилени, да. Ако ги усилиш до край и някой е близо до теб, ще ги чуе. Да. Аз реално, моите очила, тези, които са на мен, ги носят през цялото време, вече през деня. Аз се нося зареждане сутрин, после ги нося цял ден. И телефоните разговори си ги провеждам така, като ми звъни някой по телефона, дигам и си работя на компютъра, говоря си през слушалките. Също по време на работа слушам си музика. И вместо да сложиш тези големите слушалки, които като ги сложиш, и реално колегите трябва да дойдат пред теб да ти помахат така пред очите, за да комуникираш, защото като имат noise cancellation, нали? И нищо не се чува. Докато с очилата, пускам си музика и също време чувам си другите какво говорят. Нали? Не те откъсва толкова много от света. Добре,
тениска, 20% отстъпка. Всичко е точно. Това е. Може би за тези, които се присъединиха по-късно, искам пак да обясня за двата QR кода, които идват с очилата. Първият е откъде да си свалиш приложението EarDance, вторият е за автентикацията. Даже с нощи ни писа една клиентка, че ще иска да си го инсталира на друг телефон. Партийни кода, дал съм го днес на фабриката и ще го ресетнат самия код, да си го сложи на друг телефон, приложението да си ги ползва. Да го рестартират. Да го рестартират. 2-3 пъти вече се случва, така че това сме го изчистили сме го това нещо. Да, по принцип едни очила, един код може да се сложи само на един телефон, а ако искате да го прехвърляте на друг телефон, няма да работи, се наложи да ни се обадите, за да престартираме кода. Просто хората така се подходят по този начин. Това е превенция да не се ползва от човека един и същи софтуер да се ползва от човека. Това е. И Microsoft така правят, че така правят. Това е положението. Добре? Има ли нещо, което не сме засегнали? За джобтрите доста хора питат за тях, но вече сме направили отделно видео. Може ли смени джобтрите? Да, може да си ги смениш. Аз съм много доволен от тези, които ми сложиш към мен, даже сега са ми толкова удобни. Другите очила останаха някъде вече, не знам къде ги ползвам. Единственото нещо, което не си сложих на тези е за слънче защита, но аз навън задалече не ми трябват. Трябват ми само за работа. Но реално можеш да сложиш такива стъкла, които са с слънче защита и с антибус, всичко може да сложиш. Стъклата вече като избор на всеки човек, да. Добре. Да видим какво пропускаме. Въпроси. Продължаваме с липсата на въпроси, което мен много ми харесва. Това означава, че си вършим чудесно работата, че обясняваме всичко толкова подробно, че никой няма нужда да пита каквото и да било. Да, така е. Добре. 64 евро. Буквално. Според мен е без пари. Направо се без пари. Добре, задам директен въпрос. Ако на някой 64 евро с безплатна доставка за очилата му се струват много, моля ви се, напишете в коментари, защото наистина аз се опитвам да разбера дали ценовия диапазон е проблем. Тъй като, както показах малко по-рано, същите устройства, само че не очила, а такива отделни устройства, които трябва да държиш в ръката си, нали, струват от 300 и 400 до 600 евро. Нали, спокойно, напишете превеждащи устройства в Google и ги погледнете сами. Значи, при положение, че едни са 300 и 400 евро, другите са на 80, значи вече 64 евро с кода. Дали пък цената не е прекалено ниска и хората си викат, за тази цена реално какво ще получиш, защото ако трябва да си купуваш, да кажем, помниш ли рекламата на времето в Испания? Дачия тогава рекламираха, рекламираха така масово, Дастър бяха изкарали, нали? Така, Дастър. И рекламата в Испания беше една двойка, така добре изглеждащи, нали, заможни да кажем средна класа, така, lower upper middle класа. Двойка, тест драйв, нали, направиха на колата и накрая казаха, много ни харесва колата, колко пари струва. И сумата беше нещо с седеница, примерно 12, 15, 16 евро, нещо, хиляди евро, нещо такава беше цената за чисто нова, нали, Дачия. И те казаха, много съжалявам, ние не можем да си купим толкова ефтина кола. Нали. Да не би да го има тук същия ефект. Очилата да се струват на хората толкова ефтини, че реално си казва тия пари, какво ще получи, дали ще работи ли. Който си ги е поръчал е останал много доволен, така много хубав фидбек получаваме до този момент. Дори да е имало някакви затруднения, нали, с използването, хората ни се обаждат, помагаме им и вече един момент, когато, нали, са видяли как работят функциите, всички са изключително доволни. Няма човек, който да ме пита за живота, да съм ги демонстрирал в реално време, в очи как работят и да е казал, повече да вика това малко Джеймс Бонд отива и малко така, даже им струват ефтини. Но никой не е казал тази, да не ми харесват, не работят добре и така. Няма такъв човек. На мен ми харесва този господин, дето се обади и каза, че 2 дена се е чудил как да си направи видеоразговорите и накрая видя коя е функцията и му затворих. Защото като помагаш така на хората, като извън някой човек, който има проблем, помогнеш, аз изпитвам удовлетворението. Така си е. Друг, какво са питали хората, което не сме го засегнали днес? Може да се сетиш ти? Има нещо друго, което сетиме, дето е задавано като въпрос и не сме го казали днес. За момента не мога да се сетя. Добре.
Не, имаше, някой ме беше попитал дали имаме смарт очила, които с AI, с изкуствен интелект, като отидеш за риба, да погледнеш водата и ти каже къде е рибата. Не се шегувам, това беше съвсем реално такова. Значи, аз не знам дали, не знам точно какво трябва да се случи, не знам каква камера трябва да има от очилата и нали, какви ултра, такива някакви на радари, сонари, защото и по принцип има такива устройства, където ти казват къде е рибата. Да. Но те са такива големи устройства, си ги слагаш на лодката, обикаляш и виждаш. Но това да го направим, да сложиш очила, това стигнем ли до там, значи технологиите са се развили драстично. Да. Драстично. Това беше интересен въпрос. Доста въпроси получаваме и коментари, които са от ученици, които се чудат как може да ги използват в час, за да си повишат оценките. Нали, според мен, ако ги ползват вкъщи, примерно да превеждат някакъв текст или да си упражняват така да кажем, уменията за превод и така нататък, може да са полезни очилата на ученици. Реално, можеш ли по време на час учител да ти диктува и ти да го чуваш на български и да го пишеш на превод? Можеш. Но не мисля, че толкова добре ще се получи. Трябва да си на първия чин. Ако си на последния чин, няма да стане. Трябва да си на първия чин. И леко неморално не го препоръчваме. Please don't try this at home, както казват нали, американците. Да. Не бих казал, че това е добро приложение на очилата. Вече, да, това вече е лична преценка на всеки. Виж това, другият пример, който винаги давам, на някой, с който говорим и ги демонстрирам, е, че ако имаш тези очила и си се свързал с телефона си чрез Bluetooth и си се обадил на приятел, буквално можеш да влезеш в студиото с Ники Кънчев и да имаш непрекъснато помощ от приятел. Всеки въпрос ти имаш помощ от приятел. Тъй като дори телефон да даде до теб, имаш Bluetooth, разговор си върви, Ники Кънчев ти задава въпроса, другият човек чува въпроса. Дали, буквално си е помощ от приятел за всеки един от въпросите. Не го правете и това, моля ви се, не е кандидатствате за стани богат. Не отивайте там с тези очила да печелите. Моля ви се, BTV да ни съдете. Но да, реално може да си някъде в някаква ситуация, в която имаш нужда от фидбек от някой приятел и да ти можеш да караш дори, някой дава опътване, къде да караш. Или може да си по време на интервю. По време на интервю, пак може да си дават въпроси и да ти се помага. Да. По време на презентации, може някой ти диктува да ти казва текста, който трябва да кажеш, ако си го да не го забравиш. Има приложения, има различни и разнородни. Да. Добре. Пак последен въпрос. Някой разбрали колко ще струва цяло очилата с кода 20% отстъпка. Който е валиден само до края на лайфа. Някой разбрали. 20% от 80 евро с 16 евро. Да. 80 минус 16 е 64. Значи очилата стъпват на 64 евро за безплатна доставка до края на лайфа. Да. Окей? Добре. Надявам се, че тези 100 човека, които ни гледат, все някой от тях го е разбрал това нещо. Плюс тениската, да не забравяме тениската на Крум, което е топ. Аз мисля, до колко? До 5 тениски ли дава? 5 тениски. 5 тениски, значи само първите 5. Аз в момента нарочно не ги гледам поръчките, защото не искам да знам дали има поръчки в момента. Няма да си, махам си телефона, не искам да знам. Така че, защото иначе трябва да им кажа, остане само една тениска остана. Побързайте! Това не е всичко. Без тениска. Говорих с сина ми. Сина ми на 20 години. И нещо му казах за Венес Телешоп и той. Какво е Венес Телешоп? Викам, тати, и динозаврите се показаха зад мен, петеродактилите. Когато си гледал 1991 година си гледал Венес Телешоп, преди да почне да свърши програмата. Ти не си го гледал, аз съм го гледал. Спомени малки. Добре, и ще играем една игра. Искаш ли да подариме една тениска на първия човек, който напише коментар и познава на колко съм години? Искаш ли? Айде! Ето, коментарите са отворени. Първият, който познае на колко съм години, получава безплатна тениска от тези на Крум. Окей? Пишете. Айде да видим. Над 30 сигурност, моля ви се. Някъде да не се... да ви помогна. Ако някой пише 28, ще го черпа кафе. Но няма да получи тениска. Няма да. Добре, тази година
Да се включи ли аз? Не, болите са. No cheating. Такива family members. Хора от семейния кръг нямат право да участват в играта, за колко са години. Да. Добре. Тази година колко пътувания ни очаква? 4, 5. Моите са 5, твоите са до сега 4. Айде в Малта си говорим на английски. Айде в Испания в септември месец ще си говорим на испански. Тук мен, аз си ги взема за всеки случай. За някакви ситуации. Но за Тунис ги взимаме при всички положения. Да, юни месец отиваме в Тунис с децата и там ще си ги взема с ребелките. Държа да почитаем един много хубав въпрос. Дали от тия 160 езика, които поддържат очилата, дали има арабски с египетски акцент. Беше по диалект по-скоро. Да, даже сега ще ви покажа. Ще отворя приложението. Къде е приложението? Ето го, Eardance. И искам, ако отворим на свободен разговор и от езиците, които се избират, така, отварям приложението и стигаме до арабски. И ето ги. Ето ги има арабски Бахрейн, арабски Алжир, арабски Иран, Йордан, Куейт, Марокко, Оман, Катар, Тунис, Йемен. Има поне 15-20 различни разновидности само на арабски. Има си арабски, а има и различните разновидности. Така че, който пътува в тези държави, има ли македонски, беше другия въпрос. Да, има. Другия въпрос беше има ли непалски. И непалски има. Има. И непалски има, и хинду има. Има и баски. Сега, който не знае какъв е баски, баските живеят в северната част на Испания. Баските и техният език, техната култура са тотално различни. И Франция, да. Значи, баските, за мен, защото ние сме ходили с теб, баските не са испанци. Не. Баските са ние руси, светли, те са по-скоро... По-скоро са ирландци. Да. Но езика им, наистина, те са единствената нация, която аз, доколкото знам в Европа, която не е била покорявана. Никой там, нито Наполеон не успява да влезе, нито римляни, никой. Те са в едни планини живеят тия баските до морето, крият се планините, проходи, затварят и всичко приключва. И техният език е много специфичен. Много специфичен, да, и те много си пазят и културата, и хората, и всичко. Сиете е педидос баскос или очо е педидос баскос? Очо е педидос. 8-те баски имена. Ако нямаш 8 имена, в среден... Че те, нали, в футболния отбор доскоро не даваха доскоро Атлетико Билбао не позволяваха на други. Ако не си баск, няма да... Сега вече имат. Сега вече имат, но преди няколко години няма. Така беше. Добре. Мисля, че вече почваме отиваме към своя край. Имате още 10 минути. Виждам, че има 3 поръчки с кода. Остават 2 тениски. Така че, ако някой иска да получи такава тениска на Крун и да вземе 20% отстъпка, остават ви 5 минути преди да приключим лайфа. Нали? И ще спреме кода. Да. Така че да. Още 2 човека могат да се възползват за тениската, а кода си е валиден за всички други. Така. Друга седмица ще направим ли пак лайф? Ще направим вторник или срядата. Че понеделник винаги е много работа, от вторник или срядата. И ще подготвим, ако имате други, ще направим списък от често задаваните въпроси, които са под видеята в TikTok. Защото там наистина най-много активност имаме в TikTok, дали в Facebook и в същите видеа се качват в Instagram и в YouTube и в Facebook, навсякъде, но там някакси хората не коментират толкова много, колкото в TikTok. В TikTok е доста по-така интерактивна качелия платформата, хората са доста по-освободени. Да, и ако искате някаква специална функция да покажем точно стъпка по стъпка как работи. Да, можем да направим. Да го направим. И сега бихме го направили. Ако някой иска да знае как работи някои от функциите и сега да зададе въпрос, не е никакъв проблем. Да. Добре, остават броени минути до края. Ще го просто направим. В един час точно спирам. 8 минути ще остават. Добре, кажи някой вие си на английски. Намери кой да пита. Английския хумор, някой има такива. Английския хумор е, да. The jukebox is out of order, but the peanuts are complimentary. Да. Английския хумор. Мен ми любим, особено когато се срещаш някой такъв пиян англичанин от Нюкасъл. А те в Нюкасъл английския горе-долу е като шотландския. Горе-долу. И много трудно се разбирам с тях. Там има доста акценти, има той в България. Добре, в България има, но ние нямаме. Мен ми направи впечатление, примерно за английски език. Ливърпул и Манчестър, защото ходил съм и в Ливърпул, ходил съм и в Манчестър. В Манчестър акцента и Скаус акцента в Ливърпул, те са да преквосят 20 минути, там по 30, примерно както се Враца Монтана.
толкова са близко тия два града. И толкова да си има различни акценти, толкова да си има различни, нали, така, тази културата. В България има акценти, нали, северо-запада си е едно, нали, Пиринския край е друго, по морето, нали, Варна и нали, в Пловдив, Майна са и Дагето в Плевен, нали, имаме акцент. Но не е чак толкова, примерно Враца, Монтана, не е чак толкова голяма разликата и да кажем Благоевград и Сандански, не мога да кажа, че има такава голяма разлика, както реално има между Манчестър и между Ливърпул. Имаше статистика за най-омразният акцент в Англия и беше бирмингамския. Не за друго, защото просто е скучен. Не че звучи гадно, скучен. Който е гледал Peaky Blinders, сериала, те говорят на такъв акцент бирмингамски. Но повечето хора в Англия, така като тези, които са по-заможните, и почват с сливите в устата. Те, независимо в кой край на държавата живеят, си имат такъв акцент. В Испания, ти кажа, аз между Валенсиано, че е Валенсиано, Валенсия, или Барселона си имат. Те какво казаха за Валенсиано? Че реално си е диалект на каталунски, а не е чист език. Така казаха, нали? Ама реално, примерно, един испанец, ако е от Андалусия, се усеща. Разбира се. Те там малко така провачно имат. Той не само по акцента се усеща. Не, Севиля, много ми хареса Севиля. Значи, тогава това пътуване, което го направихме, първо, Кордоба беше първо, нали? Кордоба 2 дена, там беше това, живо. Къде беше било и катедрала, и мозък. В Кордоба беше уникално изживяването. И ние римски мост, къде имаше много. Кордоба беше топ. Кордоба, после с колата отидохме за Севиля. Севиля беше супер. Но много ходихме там. Там се скъсаха лечето. И по-скоро се почнах контузително. Севиля беше тази плаза Испания. Как се нарича тази сграда, дето има в много филми? Сещаш ли се? В Диктатора я има. В Диктатора я има със сигурност. Има Диктатора с, как се казваше, с Саша Борд Коен. Значи, тя е емблематична тази сграда в Севиля. Уникална. Това е Плаза Испания, мисля. Нещо такова беше. И Севиля много ми хареса. Може би там се качвахме на това експото, дето го има където като гъба, една такава постройка, помниш ли? Там гледах нагоре високо. Там беше много хубаво. Не ми хареса, може би около катедралата имаше много такива, където се опитват да продават и розмарин, там да вземат 2 евро. И бяха много такива пуши и такива досадни. Само това не ми хареса. Те са навсякъде. Те са на теги, има навсякъде. След това къде отидохме в Малага. В Малага беше много красиво. Там беше на музея на Пикасо, беше там, нали? Да. Или там беше? Точно така, на Пикасо. И Антонио Бандерас от Малага. Така, знам, че всяка година той ходи. Полезна информация. Да, абсолютно ненужни факти, които главата ми помни. Не знам защо. Но аз знам, че всяка година, по време на Семана Санта, което е техната католическият Великден, Антонио Бандерас си ходи там да пее в църквата, къде си е. И те имат едни такива ритуали, които ние като за първи път ги видяхме, бяха с едни шапки на Куклус Клант и носят едни огромни такива платформи, на които са статуи, които тежат много. Беше икони, да. Мен на Семана Санта във Валенсия много ми харесваше как минават всичките облечени в тези фаерите. Фаерите. Фаерите облечени в техните традиционните на фаяс и минават и отзад на Плаза де ла Вирхен. Има една голяма такава дървена конструкция на Дева Мария и те я слагат цветя по нея и я правят цялото цвят. Това много ми харесва Валенсия. Ако някой от вас чуди кога да иде в Валенсия и да използва тези очила, март месец, Фаяс, фестивала, той е сбора на Валенсия буквално. Това 2-3 седмици, нали? 3 седмици. Мисля, че почва края на февруари. Почва началото на март. И сутрин от 8 се почват да ходят с гради и фъргат ни пиратки. Ма такива си големи хора, не са деца. После вече ние с тебе сме присъствали такива зари по половин час заря. Например, зарята почва в 12 часа до към 12:30 зарята. Като аз в България така заря не съм виждал. В Малта сме живели, там са буди на тема зари, но в тази валенсианска заря беше нещо различно. И всеки квартал прави тия фая с големите, примерно на колкото 3-4 етажна сграда, правят такива кукли големи. И квартал събира пари. Имаше някои квартали, куклите им струваха милион нещо. Кампанар. Квартал Кампанар, може да се помня. Квартал Кампанар, знам, че беше 1 милион евро им струваше куклата. И после, когато кукла спечели остават, а другите кукли, които не спечелят, ги палят. И стават едни огньове,
хората на това, на хората на улицата си правят барбекюта, разпъват палатки, музика. И това продължава 2-3 концерти, седмици. да, това си. Много валенсианци, които вече ме писна от тази цяла дъндания, напускат града. Ама за туристи е супер, така че препоръчвам ви тази година очилата, Валенсия, Файас, отивате и се забавлявате. Добре? Стана ли време? Мисля, че да. Мисля, че вече е време. Имаме 2 минути. Добре? Моля? Не, имаме 2 минути. Да, 58. Сега в един час спираме лайф и спираме и колът, който другия път ще се опитам. Как се скъса! Ето го. Кора за отстъпка, лайк 20, спира да бъде активен с спирането на лайфа, нали? Да. Добре? Освен на тези 137 човека, които се присъединиха днес, освен да им благодарим за това, че изслушаха полезната и другата безполезна информация, която имам способността да бълвам в неограничени количества. Добре? Благодаря, че бяхме заедно. Беше удоволствие. Трябва да намерим още едно такова цвет. Помниш го това на този... Between two ferns на този Глифарнакис, как се казваш? Между двете цветя ще си направи. Какво вика? Ти, ако не беше толкова красив, ще станеш актьор. Добре, както и да е. Много ви благодарим. Спираме лайфа. Мисля, че още един човек остава, още една поръчка може да бъде с безплатна тениска. И другата седмица, вторник или сряда пак ще направим лайф. Сега това е от нас, нали? Да. Чао! И сега почва голямата битка как да се спре лайфа.